защото дискусията за това дали големите ученици да се върнат в класните стаи продължава. Днес в предаването ще направим една такава дискусия за и против, но преди това трябва да обсъдим един още един важен въпрос, а то е именно какви са нагласите учебната година, новата учебна година да стартира по-рано. Затова сме поканили, за мен е голямо удоволствие да кажа добро утро на журналиста Стева Маринова от вестник Монитор, която работи по темата и доста интензивно така се запознава с нагласите и можем да кажем и да разкажем повече детайли, както за нагласите на властта, така обаче и на социалните партньори. Здравей, Стева, позволявам се на ти да си говорим. Добро утро. Все пак сме част от едно медийно семейство и се радвам, че ще можем да се възползваме, макар и егоистично да звучи, от вашата информация и умения и изобщо работа. Да, какви са нагласите? Идеята не е нова като цяло за по-ранен старт на учебната година, но миналата седмица образователният министър академик Николай Денков отново спомена за нея. Като по този начин учениците ще имат възможност за повече дейности на открито и малко повече време за ваканции. За кога става, за какъв период от време става въпрос? Колко по-рано да започне учебната година? Датата, която той заяви, не е фиксирана. По-скоро първия понеделник от на септември. Тоест, всяка година може да започваме по различно време учебната година. Но това те първо предстои да се обсъжда с социалните партньори. Дали ще бъде фиксирана дата, дали ще започват, например, на 1 септември, както е в голяма част от останалите страни. Защо се усмихвам? Защото има една добра новина за учениците в крайна сметка. Чета тук, между другото, разработката ти, която излиза днес в днешния брой. И тя носи заглавието учебната година да почва по-рано, но обаче с по-дълга ваканция за Коледа. Да, това е добрата новина за учениците. Ако те започнат по-рано през учебната година, те ще могат да имат повече ваканции съответно. Междусрочната ваканция може да не е само един ден и то в средата на седмицата. Могат да имат четвъртък, петък и така с уикенда да се съберат няколко дни. Преди това могат да имат допълнителна по-дълга есенна ваканция в рамките също на повече от един ден. Коледната ваканция също може да бъде по-дълга и вместо да се върнат на първия работен ден след Нова година, да продължат още около седмица, престоя си вкъщи. Да. Сега, кажи ни обаче какви са нагласите сред социалните партньори, защото това вероятно е доста важно. Не знам какви са и нагласите на родителите за тази идея и ще ги попитаме и тях. Днес ще имаме възможността покрай дебата за връщането на учениците в класните стаи, говорим за по-горните класове над 5-ти клас. Ще ги попитаме и това, какви са нагласите. Но социалните партньори какво казват? Социалните партньори до някъде подкрепят идеята. От Съюза на българските учители заявиха, че по-скоро МОН подкрепят тях, защото те предлагат тази идея от повече от две години. Тоест, по-скоро са на едно мнение. Ще се стигна до консенсус, най-вероятно. Зависи. Според... Къде може да възникне разминаването? Разминаването може да възникне около това, че може би нямаме климатичните условия за по-ранен старт на учебната година, защото знаете, че септември се е още топло. Другия проблем, който може да бъде с самите почивки през септември. Много родители използват началото на септември да. За по-евтини почивки. Това също според социалните партньори може да доведе до риск самият туристически сезон да бъде скъсен. Другото нещо, което ще трябва да се мисли, е поправителните изпити. Тъй като, например... Виж, това го пропуснах и аз. В септември месец има поправителна сесия, така е. Също така, самите учители ще трябва да се върнат по-рано в клас, за да могат да се подготвят за предстоящата учебна година. Не звучи толкова може да има проблеми с летните ремонти. Да. Защото и в тази година имаше доста училища, които бяха в нови сгради, тъй като в техните продължаваха да текат ремонтите. Други бяха онлайн, защото нямаше как да учат присъствено заради ремонти. Така че има доста неща, за които трябва да се помисли преди да се вземе това решение. Много ти благодаря. Признавам си, че ще се възползваме от твоята информация във всеки удачен момент, разбира се.
А иначе пред образователната система, освен този въпрос, който ще събуди със сигурност различни мнения, има и доста други въпроси, освен връщането на учениците в клас, пандемията, онлайн обучението, как ще продължим, как ще стартира новата учебна година. Това също е под един голям въпрос. Много неизвестни има и със сигурност не е лесно. И няма да бъде лесно на бъдещият образователен министър. Не знам дали ще бъде Николай Денков, такива са спекулациите. Да, но ще разберем, сигурно съм много скоро. Тук може би